Ти си ни подготвила едно видео и за масаж с билки, нали така? Да, това е масаж отново екомасаж или биомасаж. Всъщност там отново се използват само биопродукти в един здравен салон, който използва много чисти продукти и то повечето са на български фирми и прави масаж с билкови тръбички, който е детоксикиращ и така нататък. Има много комбинации, но това ще го видите малко по-късно в видеото. Нека да видим видеото и след това ще си коментираме предимствата на биомасажа. В последните няколко години хората все повече се опитват да се върнат към природата и да намерят хармония между тялото и душата. Точно тук се намесва древната наука за здравето и дълголетието аюрведа. Малко повече за този вид медицина ни разказва един електротерапевт и масажист, който въз основа на аюрведата създава собствен здравен салон, предлагащ голямо разнообразие от процедури, които да балансират хармонията в човешкото тяло. Идеята на салона е да работи за комплексното здраве и поддържане на хората. За целта всъщност ние предлагаме няколко вида услуги и терапии, като започнем от масажите, най-различни видове, а също така предлагаме и детоксикация и магнитна терапия, която е чиста форма на физиотерапията. Тя е дял по-точно от физиотерапията. Какви продукти избирате да работите с? Какви по-точно продукти? Нашия салон използва само така наречените натурални чисти продукти. Ние работиме само с български фирми, само естествени, само билкови натурални продукти, без никаква химия, без термична обработка. Така наречените биопродукти, което сега е модерно, да. Една от процедурите, които премахват напрежението и връщат баланса в тялото, е масажа с билкови тръбички. Масажите, общо взето сме се спряли, освен на добре известните класически масажи, релаксиращи и най-вече билкови масажи и масажи с мед. И един от масажите, който е с билкови тръбички, то е част от аюрведа. И при него всъщност това е хубавото, че докато човек се масажира с билковите турбички, той поема един път през самата кожа билките и втория път ги вдишва самите билки. В зависимост от даден проблем, който имаме да правиме, в турбичките се слагат и различни видове билки. Значи, по принцип има най-различни видове билки, нали, които се поставят такава мащерка, риган и така нататък, добре известните в България, но когато има даден проблем, се концентрира основното съдържание на една билка да е по-голямо и тогава съответно вече този масаж върши своята работа. Особеното при този вид масаж са не само биопродуктите, които се използват, но и ефекта върху нашето здраве. Чрез него се подобрява възприятието на всички сетива и се облегчава чувството за тревога, безпокойство, страх и гняв. Масажът с билкови тръбички се препоръчва при безсъние, главоболие, преумора, стрес и понижен имунитет. Също така разхубавява кожата, подмладява, дарява с енергия и виталност. Ако сте от хората, които искат да постигнат хармония, баланс и пълна релаксация, както и да ползват екологично чисти продукти, намиращи се единствено в природата, масажът с билкови тръбички е точно за вас. Действията на аюрведа всъщност са дори и лечебни, както разбрахме. Въпросният биомасаж или масаж с билкови тръбички също може да има изключително положителен ефект, освен, разбира се, чистото удоволствие. Да, той не е много разпространен билковия масаж, но пък е много полезен. И изобщо аюрведата е застъпена в този салон, който е здравен салон. Спа или масаж. Това, което се прави там е наистина постигане хармония, тялото, природата, душата. Много хора вече са запалени по този вид медицина, която всъщност казват алтернативната медицина. Тя всъщност е първоизточника и началото на медицината, защото когато нямало хапчета и всякакви други лекарства, е имало точно такъв вид медицина с природата, с билките, с това, което има около теб. Всъщност хората са лекували тялото и душата си. Добре, тогава ароматерапията спада ли към тези процедури по някакъв начин, тъй като в ароматерапията също се използват само билки? Спада, но по малко по-различен начин, защото тук етеричните масла, да, те са екстракти от цветя, растения, плодове, но са направени по химичен път, т.е. в самата обработка и след това повечето продукти, които се използват при ароматерапията, може да се каже, че не са точно био, т.е. имат много за да бъде едно масло, нали, течно, за да може да се размаза по кожата, трябва да бъде и силиконово и трябва да има много по-различни вещества, отколкото са само биопродуктите. А в този случай излиза ли по-скъпо да си био? Ами да, но съвсем малко по-скъпо.
Заслужава се определено, да. Рали, много ти благодаря. И аз благодаря. Очаквам да видим другата седмица какво ще ни подготвиш като женски тайни. Уважаеми зрители, вие останете с нас, защото след малко специален гост на предаването днес ще бъде режисьорът Стилян Иванов, който в началото